Приятели и фенове на Top Estate, добре дошли в новото ни видео. Аз съм Любомир Йонов и днес се намирам в град Павликени, област Велико Търново, за да ви покажа напълно самостоятелен етаж от къща, който се намира на 800 метра от центъра на града, където може да откриете всички необходими удобства, на 500 метра от училище и на още 600 метра от детска градина. Разбира се, наблизо има и автобусни спирки и всички други удобства, магазини, заведения и така нататък. Представям напълно самостоятелен, както вече казах, първи етаж от двоетажна къща. Етажът е масивно строителство от 60-те години. Разполага с самостоятелен и ограден двор от 415 квадратни метра. Сега първо ще ви разведа вътре, за да ви покажа всичко. Етажът е с площ около 110 квадратни метра. Започваме. Това е главният вход. От тук влизаме към едно остъклено антре, тераса. Може да се обособи според мен спокойно на лятна кухня, да кажем. Входното антре към етажа. Тук е банята с тоалетната. Свързана е къщата към канализация. Ето има и вана, бойлер. Къща е в много добро състояние. Може да се живее. Според мен се нуждае от малко освежаване. Тук първата стая, която пристъпвам, аз казвам, че е трапезария или дневна с кухненска част. Ето какво представлява. Дограмата частично е сменена. Терасата към етажа е остъклена с сменена нова ПВЦ дограма. Стаите са достатъчно високи, просторни. Както казах, може би има нужда от едно малко освежаване. Тук продължаваме към другите стаи. Тук тази стая бих я нарекал отново втора дневна, хол, може би спалня, също така може да бъде превърната. Хладилника е нов и работещ, просто не са го слагали. Ето какво представлява терасата. Ето, разбира се, и нашия транспарант. Имота се продава. Може да го забележите, когато минавате от тук. Тук е първата спалня. Ето какво представлява. Подовите настилки също смятам, че са в едно много добро състояние. Дървен паркет от стария. Както казват хората, доста здрав. Пак повтарям, масивно строителство, стоманобетонна, тухлена конструкция. Подходяща и за кредитиране чрез банка, ипотечен кредит. Това е втората или в скоби трета спалня. Ето я и нея. Отново в едно прилично състояние. Мебелите не са от най-новите, но спокойно могат да се използват на първо време. Тук има вход към мазето, което е около 6 квадратни метра. Самостоятелно отново. Продължавам сега към дворното място, за да видите. Тук има една постройка, която е складово помещение. Може да се складират различни инструменти в помощ за обработване на двора. Ето го двора. Това са съседските кучета, които помагат също за заснемането на видеото. Както виждате, има доста сми. Ще стигна и до неговия край. Ето, съседите си гледат и чушки, домати, картофи. Ето я и стопанската постройка. Също е здрава. Може да се обособи някаква друга част. Ето, тук има още една по-малка постройка. Подробностите вече ги казах. Ако имате интерес, искате да знаете повече подробности или да ви заведа на оглед на този привлекателен имот, може да се свържете с мен на посочения долу телефонен номер за връзка. Не забравяйте да ни последвате в TikTok, YouTube, Facebook, Viber групата и всички останали социални мрежи, за да откривате първи най-новите ни оферти, както е в случая. Аз бях Любомир Йонов от Top Estate и ви пожелавам приятен ден!